малко видео. След Югово, преди Лъки, пътчето е страшно живописно. Ето го. А и сега ще видите как пелотона настига откъсването. Бате Тедо води пелотона. Ето го катерача, бате Климбер. С фанелката за национален шампион. Ето бате Тедо има план. Ще си пояди са фанелката с череши, както вече бате Любо направи с ръкавите си. Пелотона се е разкъсал, това е челната група. Пред нас няма никой. И зад нас няма, но колите са след нас. Тоест, движим се добре и в Лъки ще направим пит стоп. Това е за сега. Край.